8 числа и една звезда. Това съм аз. Кърмичното ми число е 8, роден съм на 19 в 15 часа. Трети ден от седмицата, 10 месец от годината. Лягам си в 23 часа, ставам в 6 и сме играли точно 7 пъти на световното футбол. Казах ви, че числата са ми железни. Много се мислят за играчи, но вярват ли си наистина? Вярват ли в себе си и в това, което правят? Късметът не е работа, че да избяга. Със сигурност ще спечеля. Едва ли познавате късметлия като мен. Пази се, какво правиш долу? Този работник напразно се тревожи. И честно казвам, май просто го е налегнал мързелът. Просто съдбата ми помага. Важното е да си късметлия. Ето валят тухли, но това не ме притеснява. Ако много се оглеждаш, най-много да удариш кьоравото. Всичко е по-светло и усмихнато, като вярваш щастливата си звезда. Докато си правя закуска, сънувам, но няма проблеми, имам късмет. Независимо колко ти пречат, важното е да имаш цел. Късметът сам ще те последва. Затварям очи и се впускам напред. Човек не знае кога щастието ще кацне на рамото. Но ако не вярваш в късмета си, няма как да спечелиш. Добре ли си? Да, добре съм. Ти как си? Добре ли? Ти добре ли? Изплаши ли си? Съжалявам, че чантата остана в него. Не.